Здравейте, Милен съм от Flywheels. Намираме се в моя гараж Бенковски. Повод да направя това видео днеска не е нищо особено, няма дреболийка, която може би много хора знаят, на други ме обягнало, тези пък изобщо не го мислят. Затова реших, че не е лошо да бъде изкоментирано. Става въпрос за милиметрите на гумите в чисто ново състояние. За толкова години в бранша, вече на 20 години професионално се занимавам с тези неща, оставам с впечатлението, че повечето хора очакват от чисто новите гуми да имат 8 мм. Дори когато купуват втора употреба гуми, изхождат от мисълта, че те са били 8, сега са на 6, започват да смятат сезони, километри и така нататък. Имаме тук за пример много готино японско Тойо, чисто ново, съвсем пресно, 225-40-18. Почти всеки един производител го слага заводски този размер. Кое прави впечатление? Скоростен индекс Y. Той Y означава, че производителът разрешава поддържане на скорост от 300 км в час с тази гума. Само да покажа нещо много важно. Trayto R240, гумата е бързо изтъркваема. Лично за мен това са гумите, аз такива гуми харесвам. Иска загряване, в тези градски условия трудно би работила в пълен капацитет. Добре феромерче, оригинално, не съм го изпилил отпред като половината гумаджи, да показва повече. Така, може да видите, милиметрите тук са 7. Това е високоскоростна нископрофилна гума. При повечето такива гуми милиметрите в чисто ново състояние са 7. За сравнение, така се паднаха днеска тук, имаме друго Тойо, Tourer модел, висок, 185-65-15, съвсем стандартна гума. Това ще ви покажа. Ето, то дори се вижда канала, това е милиметър разлика, невидими с просто око, не са нужни графиомери. Колко е по-дълбок канала на Tourer гумата, колко е на нископрофилната гума. Сега ще го и измериме. 8. Така че, хубаво е тези неща да се знаят. Особено когато си купуват второ употреба гуми и ви изпадне примерно такова Тойо на 6 мм, да не му се мръщите. Съвсем няма да е свършило курса. А по-скоро обратното. Означава, че само 1 мм от нея е употребен, другите са на ваше разположение. Шнок магазина е на 7. Също става въпрос и за повечето производители, а не само при Тойо. Толкова за гумите от мене днеска. До нови срещи. Чао!